Малко е тревисто тук. Не се вижда. Затова очите на 4. Хайде. Ще се опитам да коментирам. Макар че не ми се получава за кадър. Яко засилваме тук. Първият скок. Ето ще е леки въртичета. Яко виражда се натиска. Тук добре, трябва да сме шумби. Оп-оп! Тази трева нищо не вижда. Тук общо взето има видимост. Стига някой да не изхвърчи отгоре. Гаража се натиска яко. Малко с спирачки. Има доста сцепление, защото е влажно. Но и скоростта си е подобаваща. Аз кажи описваме през пролетта. Обаче видимост. Затова сме по-шумни. Леко спускане. Тук добре. Следва яко въртене. Пътеката е кратка. 4 минути и нещо. Обаче доста изтощаваща. И е много красиво. Сцеплението е на 6. Виража яко се натиска. И засилваме оп-оп. За кьоравия скок. Виража. И това дърво го забравих, че ще пада. Малко е гадно там. Тук през гюрлюка. Яко го натискаш. Контрака. Пак се натиска. Тук на виражите малко се почува, че ми излязаха силите. Още по-хубаво. Още. Но сцеплението е обез пък. Това трябва да взема на бъни хоп. Аз не мога. Тиченки, светлосенки. Малко да вземем въздух за хардлайна. Но няма туристи. Дървото и сега хардлайна. Оп-оп. Няма никой. Леко е калищак. Нищо се не вижда. И финишираме.